Привет с книга в полунощ. Стори ми се добра идея да ви разкажа малко повече за това как съчетавам четенето, поддържането на личен канал за книги и гледането на малко бебе. Предполагам, че тази тема ще бъде любопитна на настоящи и на бъдещи майки, които се питат, възможно ли е да съчетаеш ежедневните си задължения с творческите пориви и свободното време. Ако не ви се слуша целият разказ, ще споделя накратко. През по-голямата част от денонощието гледам дъщеря си сама. През деня рядко чета, най-много час. Предимно чета вечер, между 8 и 10, а после между 10 и половина и 12, а когато записвам видеа, ги заснемам късно вечер. Затова и кръстих канала си с книга в полунощ, защото всичко свързано с книгите се случва чак когато слънцето е залязло. Ако искате да чуете цялата история и да разберете кои книги и защо искам да ви препоръчам, то тогава продължавайте да гледате. Преживях трудно първите 2 месеца след раждането на дъщеря ми. Наложи се с зъби и ногти да се боря за това да остана цяла и спокойна, за да отглеждам детето си. Покой на ума намирах само и единствено, когато разтворих книга. Сякаш всичко спираше, всичко притихваше и аз успявах да се фокусирам и уравновеся. Този покой продължаваше за твърде кратко време, защото можете да си представите какво означава да гледаш бебе. Така да се каже, не ти остава много свободно време. Липсата на сън започна да си казва своето след първите 2 седмици. Всеизвестен е фактът, че безсънието се отразява зле на различните видове психически смущения, с които аз се здобих. След родилна депресия и панически атаки. Една нощ стоях загледана в тавана и си мислех, че ако не намеря решение на ситуацията, просто няма да издържа. Освен това не исках да бъда в тежест нито на детето си, нито на близките си. За да функционирам, трябваше да спя. За да спя, трябваше бебето ми да спи. И то по възможност нощем. Но как да стане това? Как да въведа режим в къщата си? Всички ми казваха, че рано или късно бебето само ще си изгради режим, обаче ако не го направи... Случайно попаднах на влогърката Ана Саконе Джоли, която е майка на 4 деца и се кълне в системата за отглеждане на бебета на педиатърката Джина Форд. Намерих твърде противоречиви мнения за дамата и за нейният метод, но не исках да си правя прибързани заключения, докато сама не видя за какво иде реч. Поръчах книгата й и още с първата глава ми стана ясно, че въпросната Джина Форд знае какво говори и пише. Оказа се, че тя е легенда в Англия и методите й се използват масово. Едно от нещата, на които тя държи, ако искате да имате спокойно и здраво бебе, както и да запазите всичкия си, е да научите бебето на режим. В книгата си Форд прави разбивка на различните етапи от първата 1 година от живота на бебето и дава примери за графици за хранене и спане за всеки месец. А също така и съвети как да се случи всичко това на практика. Важно е да се отбележи и мярката за презастраховане, която Джина Форд прави. А именно, съветва да нагодите режима към вас и бебето, а не да го следвате сляпо. В моя случай така и не мога да кърмя дъщеря си под час. Затова съм оставила храненето да се случва, когато тя прецени. С разни корекции в режима от книгата, успях да създам на бебето рутина. С малко повече усилия, 2-3 нощи суетене, мобилизиране на цялото ми търпение и майчин инстинкт, научих дъщеря си да спи през нощта. Радваме се на спокойни нощи с няколко малки изключения. Здобих се и с друго четиво, което ми разясни малко повече принципа на съня на бебето. Книгата се казва Естественото решение за бебешкия сън и е на доктор Поли Мур. В нея тя дава отговор на въпроса защо бебетата често недоволстват – поради липса на достатъчно сън. Книгата предлага ефективна програма, която помага на родителите да подобрят бебешкия сън, следвайки естествените ритми на детето си. Накратко, след като бебето се събуди, отброявате 90 минути будно състояние и отново го приспивате. Разбира се, доктор Мур дава и съвети как, кога и защо трябва да се случи това. Друга ценна книга, The Wonder Weeks,
се оказа малка библия за неврологичното развитие на бебето и с нея на помощ можете да прогнозирате кога се очаква малко по-напрегнато ежедневие. Или накратко, кога и защо бебетата стават видимо по-раздразнителни и неспокойни. Идеята за това изследване е, че мозъкът прави скокове в развитието си, благодарение на които бебето научава нови и нови неща за света, който го обкръжава. Новите знания идват с цената понякога на сериозни заоблачавания в настроението на бебето, но както се казва, след бурята винаги изгрява слънце. Трябваше да сложа и черешката на тази торта от съвети за гледане на бебе и се здобих с весела книжка, която се нарича «Бебе Made in France» на Памела Дракърман. Книгата разказва история за това как една американска майка открива мъдростта на френските родители. Благодарение на нея погледнах от по-забавната страна на родителството. Освен това, книгата ме накара да се замисля над разпространения и в България манер на прекалена бдителност и загриженост в отглеждането на децата, реално създаващи повече главоболия, отколкото облекчение в семейството. В крайна сметка, намерих време за себе си и четенето в момента, в който сложих ред в ежедневието на бебето. Вече мога да разчитам на няколко часа свободно време, в които мога да свърша нещо за себе си. И то нещо, което не ме напряга излишно, а ме изпълва с мисъл и енергия. Чета предимно вечер, а понякога и мъничко през деня. И все пак всичко е въпрос на организация, както и на това да знаеш кои са приоритетите ти. За момента, за мен те са дъщеря ми и удоволствието, което намирам в книгите. Това беше всичко от мен. До нови срещи и приятно четене!